Знаете ли, че камъните притежават енергия, която може да ни помогне в ежедневието? Аметистът е камък на мира и защитата, идеален за медитация и премахване на стреса. Розовият кварц носи любов и хармония, подходящ за емоционално изцеление. Тигровото око дава стабилност и увереност, докато цитринът привлича изобилие и радост. Ако търсите защита, оникс е вашият камък, той пази от негативна енергия. А тюркоазът подпомага комуникацията и изразяването, а лабрадоритът отключва интуицията. Как да ги използваме? Носете ги като бижу за лична защита. Сложете ги в дома си за хармония. Или ги използвайте в медитация за баланс и спокойствие. Камъните ни свързват с природата и усилват нашата енергия. Изберете този, който ви привлича най-много, често той е този, от който се нуждаете.